Банките никога не губят, но и ти можеш да спреш да губиш. Ето как ти взимат парите с усмивка и как да не им позволиш. Специални условия за първите 3 или 6 месеца. После таксата скача и плащаш много повече, отколкото си мислял. Безплатно. Карта, услуга, сметка. Безплатно не е безплатно. Плащаш го с такси, ограничения, скрити условия. Малка месечна вноска. 5, 10, 20 лева. Но крайната цена става двойна или тройна. Истината е проста. Те разчитат да не четеш дребния текст. Разчитат да не смяташ, разчитат да се довериш. Но когато знаеш тези трикове, те вече нямат шанс. И ако искаш някой опитен да провери твоите условия, пиши ми. Банките никога не губят, но и ти можеш да спреш да губиш. Ето как ти взимат парите с усмивка и как да не им позволиш. Специални условия за първите 3 или 6 месеца. После таксата скача и плащаш много повече, отколкото си мислял. Безплатно. Карта, услуга, сметка. Безплатно не е безплатно. Плащаш го с такси, ограничения, скрити условия. Малка месечна вноска. 5, 10, 20 лева. Но крайната цена става двойна или тройна. Истината е проста. Те разчитат да не четеш дребния текст. Разчитат да не смяташ, разчитат да се довериш. Но когато знаеш тези трикове, те вече нямат шанс. И ако искаш някой опитен да провери твоите условия, пиши ми.